В този дек има най-ценните карти в света. Нека пълним моят дек. Имаме Епсипсен бог Хъги. Така, нека каза. Има други Епсипсен богове, където са най-ценните. Има Епсипсен год, Мами Олекс, Бокси Бу и Катнап. Има и забравен Епсипсен год, който се нарича Доуи. Така, този Епсипсен год Хъги е от средата, защото е крава. Има оръжиетата на големите хъги. Има зеления голям хъги лъги. Чудовищно съживяване. Големия син хъги лъги. Топката на... Както го наричат... Как се казва с играта? Лака лъги. Капановата карта Лака лъги. Имам белия голем хъги лъги, където може да краде атак. Има капановия гус, където затваря чудовищата в кръг. Има зелен малък хъги лъги. Има малкия син хъги лъги и малък бел хъги лъги. Нека кажа, моят дек е пълен с хъги лъгите. Това ще ми трябва, за да се живия моите чудовища в гробището. Така, оръжиетата на големите хъги лъгите. Този дек е направо як. Но ако искате собствен Емил дек, така, това е моят хъги лъги дек. Но сега, щом се задох сезон 2, има един специален дек. Ех, там на мокрото, майко. Има една буна от Вивиан, ще ми я дадеш. Ето долу, на табуретката. Его, не го ли виждаш? Едно парче косми. Дай го на емката да ми го предаде. Де бе, де? От твоята Вивиан. Имам и още един дек, където е сезон Б. Къде съм го сложил? Моят побеждаващ дек Ексония. Знаете кой е Ексония? Аз така за Ексонията Obliterate You. Don't do this. Така. Има и сезон 2 сезон дек. Виктор, моля ти се, затвори се устата. Тъмният господар Ексония. Така, тъмният господар Ексония има безкрайен въпросителен знак за атак.
Мокне! Добре, имам Exonia Necros. Exonia Necros. Имам говори с Exonia, където е силова карта, където може да призовеш тоя. Имам десния крак на забравистия, тъмна дупка, лявия крак на забравистия, парагри, лявата ръка на забравистия. Това е фанонската кутия. Тази карта трябва да извадите 2 карти, за да призовете си. Exonia, забравистия десната ръка. Има Джакпот 7. Exonia, тялото и главата. Джакпот 7. Джакпот 7. 2 Джакпот 7. Но ако съберете 3 Джакпот 7, може да победите. Such a mouth. Има Карибо и Gemini Elf. Това е моят Exonia дек за сезон 2. Може и да говоря негър. Само имам 3. Само има 3 Jackpot 7. Jackpot 7, Jackpot 7, Jackpot 7, Jackpot 7. Jackpot 7, Jackpot 7, Jackpot. Jackpot 7. И Виктор харесва. Добре, моят Exonia дек е много... Това е моят Exonia дек. Моят Exonia дек за сезон 2 да бъде. Тези 2 декове са много скъпи. Кой най-харесва? Сезон 1 дек или сезон 2? Сезон 1, сезон 2 и сезон 3. Кой ви е любимия? Моят любим дек ще бъде сезон 1. Сезон 1 дек е най-любимия ми дек в света. И сезон 3 ще го дам за giveaway. И победителят ще бъде... Никола! Никола, ти си победител! Получаваш този дек. Какво е това? Това е моят Exonia дек. Плюс това имам безплатно интернет. Значи интернетът е безкрайен. Безкрайен? Да. Не. Интернетът е хубаво, като играеш. Като играеш... Никола, абонира ли си? Никола, абонира ли се в нашия ни канал? Абонира ли се в нашия ни канал? Започни! Я вижу.
Добре, хора, това са двата декове. Ако искате да се изправя срещу Никола, натиснете палеца. Добре, чао с